аз се чувствам супер. Много ми е забавно, интересно ми е. Малко ми е притеснено, но в принцип не съм от притеснителните. Не ме е страх, защото и на работа го това, че някой път много викат по мене. Така че съм свикнала. Свиква съм. Какво е характерна италианската кухня? Какви ястия и десерти сме взаимствали от италианската кухня? Кой ще каже? Свети? Нашата кухня взаимства от италианската. Паста, ризото, пица. Здравейте, аз съм Цветомира Стоянова, на 18 години. Уча в професионална гимназия по търговия и ресторантьорство, град Враца. В момента съм 12-ти клас, 12-ти А, готвач. А мама ми вика, добре си се записала от това готварско училище, защото няма да останеш гладна никога. Минаваме към практическата част. Практиката ме кефи, защото там готвиме, научаваме много неща, докато в теорията учиме го, да, ама не ли си да го пипнеш и да го видиш, си не е работа. Освен, че уча сега и съм 12-ти клас, също така след училище ходя и помагам и съм помощник готвач в едно заведение. В началото ми даваха да правя заготовки. Мислеха, че съм някаква кифла, такава, гримирана, няма да правя нищо, без едни дълги ногти. И ми дадоха да бела едни чушки, човек. Ама цел чувал с чушки, такива опечени, те горещи. И направо си изгорих ръцете, ама не ми казва, че мога да си взема във вода студена да си ги топа и тогава да ги бела. И аз са гора и викам, нямаш ама уча, какво да правя, нова съм тука. И махах това, капушките на чушките. Ей, като ма виде готвачката, ей, вика, що ги махаш? Аз викаме, ми не знам, мисля, че се махат, поне у нас ги махаме. С главната готвачка в ресторанта се разбираме прекрасно, тя много ме обича, вика, че съм прекрасно дете, че бързо схващам. И обичам много хигиената в кухнята, обичам да чиста, всички ме обичат, правя много смях там, шегуваме се, всичко е на веселба. Много се вълнувам, че ще влезна в Hell's Kitchen, защото най-добрият готвач в България, Виктор Ангелов, като знам, че ми показва разни ястия, защото аз, нали, гледам предаването всяка година. И много ми харесва. И направо умирам от кеф, но малко ме е страх, че много вика, но няма значение. В смисъл, аз съм свикнала и не ми прави впечатление. Даже и да ми вика, поне знам, че се науча. Hell's Kitchen знам, че ще бъде много горещо, но аз като вляза ще стане още по-горещо, ще има пламъци.